А този босък намира ли се в магазините? Да, да. Те са комплекти в... Ето в тези кутии се продава босъка с писалката. Да, да. И ги има навсякъде. В големите вериги магазини, в книжарниците ги продават. И восък има отделно, може да се купи. А пък писалката години може да се ползва. Самите яйца са се съхранява добре. Яйцата, да. Ако са сварени добре, могат повече от 10 години. Може би ти ми оставало като тогава на стилярите. На вечерята на следващото изложение, тази ги пускам на брата.